Как да ползвате охлаждане с вентилаторни конвектори? С старт-стоп бутона стартирате машината. Уверявате се, че тя е настроена в режим охлаждане, да се индикира символа снежинка, и настройвате температурата на водата, така че да е подходяща за работа с конвектори. Трябва да бъде 10 градуса или по-ниска, като може да сваляте тази температура минимум до 7 градуса. Задължително се уверете в режим работа с конвектори охлаждане, че поне един екран на колекторната група, обслужваща подовото отопление, е затворен. Защото в противен случай ще повредите подовите настилки във вашия апартамент и може да се появи конденс върху плочките и други настилки, които имате в апартамента.